Левски загуби от Черно море за първи път от 33 години насам. Сините паднаха във Варна с 1-3 в матч от втория кръг на футболното първенство у нас, който можахте да гледате пряко по БНТ. Шампионът Литекс също допусна изненада, като направи равенство 1-1 като гост на Видима. Веселин Стойков откри за домакините в 55-та минута, а ловчанли успяха да изравнят едва в 89-та с дуспа, изпълнена от Светослав Тодоров. Следват подробностите за кръга. На стадион Тича във Варна Черно море можеше да открие резултат още в самото начало на срещата, когато топовен шут на Ермес Паломино разтърси вратата на Левски. В 36-та минута обаче моряците логично достигнаха до гол. Великолепна комбинация, която започна от венецуелския централен нападател, премина през Дончо Атанасов, който асистира на Илян Капитанов за 1-0. През второто полувреме картината на терена не се промени значително, но Ермес Паломино вдигна на крака повече от 10 000 зрители на стадиона с един фамозен гол, отбелязан в 52-та минута. 2-0 за Черно море. Левски успя да се вдигне и да стигне до гол. Това стана в 70-та минута, когато Иван Цветков изпълни великолепно пряк свободен удар и намали аванса на домакините. В самото продължение на матча обаче Димитър Петков отбеляза трети гол за Черно море, с който беляза първата победа на моряците в шампионата над Левски от 33 години.